Виж диаграмата по-долу и отговори на следния въпрос. Какъв вид ъгъл е ъгълът в зелено? Това са два мравояда, които гонят мравка. Този се движи право надолу. Или поне така изглежда на екрана ми. Този мравояд отива наляво. Този ъгъл отива право надолу, а този право вляво. Изглежда, че това е прав ъгъл или ъгъл от 90 градуса. Ако трябва да избирам, това е прав ъгъл. Това отива право надолу и това отива точно наляво. Ако това беше остъръгъл, той щеше да е по-малък. Може би горният мравоят щеше да идва от ето тази посока. Ако имахме тъпа гъл, пък, той щеше да е по-голям. Да проверим отговора си и да решим още няколко примера. Кои от ъглите на диаграмата са остри? Да ти припомня, че остъръгъл е ъгъл по-малък от 90 градуса. Да видим. А и С изглеждат по-големи от 90 градуса. Но Б и Д и двата сякаш са по-малки от 90 градуса, значи избирам Б и Д за остри ъгли. Да направим още един пример. Какъв вид ъгъл е ъгълът в зелено? Ако беше 90 градуса, щеше да стои ето така. Значи очевидно е по-малък от 90 градуса. Това е остър ъгъл. Нека направим още един пример. Много е забавно. Избери знак от менюто, който да допълни твърдението. После отговори на въпроса по-долу. Ъгъл А е по-малък от 90 градуса. По-малък от 90 градуса. Какъв вид ъгъл е ъгъл А? По-малък е от 90 градуса, значи е остър ъгъл. Ако беше точно 90 градуса, щеше да е прав ъгъл. И ако беше по-голям от 90 градуса, щеше да е тъпъгъл, значи избирам остър ъгъл. Верен отговор.